Сола Медия и Флория Филмс представят. Дами, трябва да свършим с яйцата до утре! Последен ласък! На тайно място, сгушено дълбоко в гората. Златното яйце избра. Хей, Рон! Получих почта от Заешката академия! Градският заек! Те се грижат всяко дете да получи всичките си великденски яйца. Младите зайци тренират по специален начин. Ако искаш да станеш главен заек, трябва да поемаш отговорности. Можем да се обзаложим. Но враговете им са близо. Това е бъдещето! Ние ще крием яйцата и ще бъдем обичани, защото сме толкова мили! Мога да ви помогна! Ти самият си заек. Знам как да взема яйцата! Да, това е планината, пиле. Утре ще откраднем всички яйца отгоре и на Великден ще ги разбием. Сега е време да се вземат мерки. Със сигурност бихме могли да се справим и с малко помощ. Но не от лисица. Лисица на планината, пиле! Ако врага си доближите и своя страх ви победите и от сърце се доверите, със сила ще се отличите. Вярваш ли ми? С цялото си сърце. Може би сега лисица ще трябва да обедини сили с заек, за да спаси Великден. Заедно! О, целият ще те накълва! Заешка академия. Мисия яйце възможна. Опита се да разбиеш красивите ми яйца! Изчезни! Само в кината от 19 април. Разпространява Александра Филмс.